Кошарник е квартал на град Монтана. Валя Александрова и Петър Цветанов са здравни медиатори. Те приобщават здравната система към местното ромско население. Правят я разбираема за хората тук. По принцип, авава цилаки, авава цитуки. Доктора Долу Цветанов има една ваксина за да се направи за хепатита, само да я видя кой беше детето. И трябва да се направи. Не е този хепатит на мръсните ръце, дето го знаете, вирусния хепатит, а хепатит Б е по-тежката форма на жълтеница, дето му казваме ние, поразява черния дроб. И за да се предпази ние хората от това инфекциозно заболяване, затова са тия ваксини. Искам да попитам, какво означават за вас здравните медиатори? Те означават, че ни помагат на нас, ни попълват документи, ни помагат каквото ли е нужно за нас и ние сме доволни от тях. Кои са основните предимства на медиаторите? Защо местните хора общуват с тях по-лесно, предпочитат тяхната близост, когато ги заболи и имат нужда от медицината? Защото лекарите говорят пряко с хората, но не обясняват в детайл или не им обясняват както те по наш разбираем език, примерно, и ги затруднява да обработват самата информация. Доктор Георги Цветанов от дълги години работи в Кошарник. Той не е от квартала, пътува далеч за да лекува. Какво означават в неговата практика здравните медиатори? Здравните медиатори облегчават доста моята работа, съдействат ми най-вече за имунизациите при децата, тъй като давам им подлежащи за имунизация, те ги намират, информират ги и в някои случаи дори ги водят тук в кабинета, защото се случва майката да е ангажирана, те ги довеждат и в това отношение е незаменимо. Валя, Петър и доктор Цветанов са в Кошарник днес поради тежките здравни проблеми на ромското население в България през 90-те години. Детската смъртност сред ромските деца в България е 3 пъти по-висока от средната за България, а разпространението на туберкулоза сред ромите в България по това време е 100 пъти по-високо от Западна Европа. Това е професор Ивайло Търнев. Той е невролог, сега работи в Софийска болница, но през 90-те години обикаля ромски райони из България и е шокиран от видяното. Пациенти с пневмония, с банални заболявания, останали без лечение, на практика завършваха в някои случаи фатално. Може би поради тежката бедност в ромската общност за много от тези семейства. Здравето въобще не беше ценност. Те се бореха за своето физическо оцеляване, за своята прехрана и търсеха здравна помощ, когато вече е късно. За професор Търнев това е решението. В тези първи обучения от преди около 20 години той помага на хора от самата ромска общност да станат посредници между общността и здравеопазването. През 2001 доктор Търнев убеждава фондация Отворено общество, че медиаторите са най-добрата връзка между ромите и здравната система. Ражда се нова професия. През годините тази професия се наложи. Тя вече не е неправителствен проект, а част от държавна политика. Сега здравните медиатори се назначават от общините със средства от държавния бюджет. Това може би е най-важното, за етноса, защото са хора, които са познати на общността и така по-добре се комуникира, комуникацията между медиатор и общност е по-добра. Тогава се доверяват повече хората от квартала. Не само в нашия квартал, мисля и предполагам, че и в другите ромски квартали е същото. Здравните медиатори се гордеят с успехите си. Най-добре пролича нуждата от тях по време на епидемията от морбили през 2010-та. 94% от заболелите деца бяха от ромската общност. Някои от тях починаха. Тогава медиаторите имаха особено важна роля за провеждане на вакцинации в засегнатите райони. Необходима ли е все още тази професия? Когато преди 20 години стартира проектът, авторите му виждаха бъдещето по друг начин. Тогава си говорихме, че най-вероятно това ще бъде една временна професия, която за 4-5 години ще изчерпва функциите си здравния медиатор. Хората вече ще се
се запознаят с реформата в здравната система, ще я възприемат и, така да се каже, повече няма да има нужда от тях. За съжаление обаче, това не се случи. Тежките социални и здравни проблеми сред ромските общности остават, въпреки постигнатото от професор Търнев и неговите последователи, здравните медиатори, вече над 300. Какво още предстои? За да се подобри ситуацията в общественото здравеопазване, трябва един интегриран подход. Трябва да има, да се намалее бедността. Трябва много да се работи в социалната сфера, в подпомагане на тези маргинализирани семейства. Трябва да се подобри образованието, разбира се. Така че здравните медиатори не могат да решат всички проблеми, категорично, но мога да кажа, че те са много успешни в медиацията. Но и след 20 години по-голямата част от ромите тук, в Кошарник и из цяла България, нямат здравна осигуровка, затова и достъпът им до здравни услуги е ограничен. Здравните медиатори наистина помогнаха на ромските общности и страната, но бариерите остават.